Заедно в ритъм се осъществява със сътрудничеството на Младежки център град Благоевград и Стопански факултет на Югозападния университет Неофит Рилски. Едно събитие, което заложихме в него главно да бъде фолклора, защото то е нещо, което носи голяма памет, носи голяма сила, носи любов между хората. А ние като студенти сме една общност, която движи заедно, развива се заедно, учи заедно и това е нещо много хубаво. Събитието премина много пъстро, много цветно, красиво, с хубави участници, с многобройна публика, за което много се радвам. Изключително съм горд с това събитие, което организирахме. Тук е момента да спомена и доктор Пинелова, която не можа да присъства поради здравословни причини, но тя е инициатор главен на това събитие и много ни помогна в него. И много се радваме за осъществяването му.